Здравейте от Orange County. Тук вече колко? 2 седмици ли минаха? Откак наредихме тия трите? Днес какво е? 8 май 2026. Ето тук закачихме вече етап 32. Плюс е този контакт 32 ампера. Плюс е това зарядно. И сега с шокото, т.е. с Type 2, включваме в моите и тройка да изхабим малко на хората ток. Трак. Така, ето тук сега има. Дърпаме ток. (29,1) 228 волта кляка. Проводника е 6 квадрата. Това е едно малко парченце късичко, пак е за временно. Това ще седи най-вероятно в друго табълце. Ще има 10 поне до тая тук сглобка. В тая връзка ще има 10 проводник. Така, 7 кВт. Я да видим, къщата се захранва. 2,6 кВт горе-долу на инвертор. 2,5. 2,2. Добре. Значи 5, 7 и 2. Я сега пусна топла вода. От проточното бойлерче. Ето 3. 3 нещо си. 3,5. 3,5. Значи 7 и 3. 10,5. Сега сме само на батерия. Вече слънцето е залязнало. Няма. Това е общия ток. 174 ампера. Напрежението си седи. Next. Друг път, ако беше седи, отдава да приключвам си. Добре. Значи теста е преминал ли? Премина, дайте стил. Окей. Айде, много здраве на енергото. Чао.